Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в следващото видео на Minecraft Build Battle. Както виждате, днешната тема е динозавър, топхед, библиотека и часовник, имаме и барабан. Но както гледам, всички ще искат да правим динозавър, така че нека правим динозавър. Честно казано, имам много идеи за динозаври. Аз обаче ще направя нещо като Тирекс, понеже за друго не се сещам. Така, започвам го последният начин. Естествено, няма да успея да го направя както трябва. Все пак не съм най-добрият строител, но ще се постараем. Ето така. Всъщност, може да го стесним до тази степен, но не, ще ми трябват 3. Затова ето така. Единият крак просто ще бъде издърпан настрани. След което започвам с частта на тялото. Така. Тук обаче се чудя как да го направя. Ето така. Ще го издърпам още нагоре, понеже знаете, че той върви само на 2 крака. Ето така. Опашката му ще я направим последния начин. Айде бе, искам другия цвят. Така. Това, след което насам вече ще продължи с 1. Ето така. Тук може да сложим пак някакъв друг нюанс, за да не седи еднакво. Тук отново може малко да разбъркам цветовете. Малко го направих шахматен. Опа! Така. Издигаме още нагоре. И това ще бъде последната степен. Няма нужда от повече. След което ще направя неговите малки предни крачка. Ето така. Сега пък от тази страна ще го направя по този начин. Често казано, по-скоро ще изглежда на някакъв страшен гущер. Ама не винаги мога да направя това, което искам. Така. Даже това тук ще бъде по-скоро ненужно. И ето това също. А пък това тук вече да бъде неговата глава. Ето така. След което да направим устата му. Всъщност ето така ще бъде. Добре. Сега големият въпрос как да направя главата му, така че да успея да направя и очи, и зъби, и всичко. Ще стане малко интересно. Ще го направя с... Какви очи ми? Нека бъде с червени. Ето така. По-скоро изглежда някакъв злодей по този начин. Но шанс. Така... След което ще се опитам да му направя зъби. Така, захващаме се. Не, тука. Отиваме на банерите. Чакайте сега. Ще бъде просто с бяло, може би. Ето така. Сега ще видите как ще му ги наредя зъбите. Оле, мале. Ама тук ръката обаче малко му пречи. Затова и тази може би ще я направя ето така отстрани. Ето така. Оле, защо черен бе? А, не. Чакайте, ето така. Добре, тук мога да му добавя едно малко носленце. Което да бъде в някакъв си... Не, всъщност ще бъде някакъв нюанс на зеленото. Я да си взема няколко цвята. Я да видим този как ще седи. Не, така прилича на клон. Често казано, динозавър не се получи кой знае колко впечатляващ, но поне стана смешен. Не очаквам много добра позиция, но няма значение, чакайте сега да му направя няколко ноката. Всъщност два само. Къде отидоха тези простоти, не това. Трябват ми другите слабчета, ето тези. Да му направя два ноката. Не, ще бъде като някакъв механичен, ако го добавя така. Това мога да му добавя тук. Тук пък може от това.
Ето така. И горе-долу направихме някакъв звяр, който да бъде страшен. Но колкото е страшен, толкова е и забавен. Тогавата му я направих малко тъничка. Нека направим така. И да, това е нашето завършено произведение. Но както виждате, не само аз съм се справил зле, ами този пич направо се изложил. Оле-ле, мале, ето го и моето съкровище. След него следва това нещо, което е измислено доста яко, особено това. Следва, ето този як тирекс, ето това си беше точен тирекс и оле-ле, мале. Ами, мисля, че срещахме победителят. След него е също едно доста готино направено динозавърче с уста, в която даже може да се влиза. Опа, аз забравих да гласувам обаче, докато го разглеждам. Тук имаме нещо като малка костенурчица. И точно този, който си помислих, той спечели. Аз съм чак на седмо място. Може би имаше, поне според мен, само 2-3 по-готини динозавъра, но не и чак на седмо място. Няма значение, на мен ми беше забавно да опитам. Не съм правил динозавъра до сега, но ето че вече натрупах някакъв опит и вече имам други идеи в главата и ще мога да ги реализирам по-добре, ако се пробвам още веднъж. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и го рече гляхте. Бай-бай!